Пътуването ми до Италия започва. До Бали нямам никакво търпение. Ще се возим с самолет, с влак. Пътешествие голямо. Отидохме на летището 2 часа преди полета, който излиташе в 1 часа. Полета беше дълг около час и 20 минути, но поради часовата разлика, сякаш беше дълъг само 5. Станихме в апартамента, защото навън заваля дъжд, както се личи по косата ми. И сега ще ви направя един малък румтур. Хапнахме в спокойно ресторанче близо до апартамента ни. След хапването отидохме до супермаркета Куп, за да напазаруваме неща за закуска. Видях и доста неща, които не съм ни виждала в България. Решихме да се поразходим, а след това да отдъхнем в най-известната сладоледа Джиница в Бари. Забелязах, че в Бари, освен нормални магазинчета, има и такива само по автомати. И така италианците не плащат на касиери. Денят ни приключи в типично италианско ресторанче с много вкусна паста. Здравейте, приятели, и добре дошли в ден 2. Днес ще ходим до едно доста хубаво градче, Албероберо. Нямам никакво търпение, защото там има доста добре запазени бели къщички, които са световно известни. А вчера забравих да ви покажа какво си взех като сувенирче. Това е книгоразделител с магнит, на който пише Бари и има котка. Ето сега ще ви покажа как си върши работата. Ето как стои. Тук са ни дали книжки, типични за Бари. И ето вижте как стои. Доста готино, така че сега тъкмо свършваме училище, ще имаме доста книги за четене. Ще си го ползвам днес. А Албероберо също по влоговете, които съм гледала, казва, че има много хубави сувенири. Така че съм си набелязала да взема за моята най-добра приятелка и за мен, освен, нали, това прекрасно книгоразделителче. Така че сега се качваме на колата и отиваме в Албероберо. Когато пристигнахме в Албероберо, пред очите ни се разкри тази красива гледка. Градчето е известно с тези бели къщички, които споменах по-рано през видеото. Те се наричат трули. Знам, че италианците са по-мързелив народ, но чак пак толкова. След като хапнахме, продължихме пътя си към Окортондо. Окортондо е доста тихо и спокойно градче.
По време на разходката ни станахме свидетели на тази очарователна гледка и на представление на дечица от детска градина. Седнахме малко да си починем и да съберем сили за следващото градче Марина Франк, след което потеглихме. Докато се разхождахме, попаднахме на това цветно магазинче. Денят завърши с вкусни пици. Приятели, и добре дошли в ден 3, който започва от супермаркета Куп, за да вземем моркови за жирафчетата. Защото днес ще ходим в едно селце, което е огромен зоопарк. И ще ходим на сафари с животни, където вземем моркови и ги храним. Ще пипнем жирафи, козлета, сърни и нямам никакво търпение, много се вълнувам и сега се качваме на колата и потегляме точно там. Сафарито започна и бяхме заобиколени главно от сърни, но имаше един доста нахален кон. Продължихме, като влязохме в клетката на лъвовете. По пътя към най-интересната част, именно жирафчетата, видяхме още животни. Жирафите бяха доста лакоми. За разлика от тях, други бяха по-мързеливи. След като сафарито приключи, разгледахме и другата част на Луна парка и се записахме за шоуто на тюлените. Брат ми ме нави да се качим на това внушаващо влакче. Надолу с главата. След което се качихме на влакче, този път нормално, и потеглихме на пътешествие.
спирка беше при езерото, където видяхме двата вида мечки – кафява и бяла на едно място, също и бобър. Втората част беше при маймунките. Макар и влакчето вече да трябваше да затваря, ни качиха на камиончето, с което можехме да влезем направо при маймуните. Беше много забавно. От 5-те обекта, които можехме да посетим с нашия билет, остана само това помещение. Аз не си падам много по влечуги, но със сигурност приключението ни в Фазано беше запомнящо се и Луна парка в него е 10 от 10. А сега се запътваме към Монополи. Монополи е сравнително спокойно градче с много вкусен сладолед и хубави гледки. Малките улички на Монополи бяха завладяващи, но за съжаление с тях трябваше да си вземем с Богом и да заминем към Полиняно Амаре. Една от тези фоточки, ние сме нагласили ето тази. Нагласили сме си я и сега едно, две, сега ето какво получихме. Докато бяхме свидетели на тези красиви гледки, огладняхме и затова се настанихме в този ресторант с много вкусна храна. Прекрасният завърших на този ден беше фунийка сладолед. Приятели, от ден 4, понеже миналите дни вечерта бях много изморена, сега ще ви покажа сувенирите, които съм си взела. Това е книгоразделител, който е направен като различни снимчици и е доста добре нарисуван. На мен много ми харесва, така че съм взела едно за мен и едно за моята най-добра приятелка. Взех също така от Албероберо две магнитчета. Отново едно за мен и едно за моята най-добра приятелка. Много са хубави и на мен много ми харесват. И последно вчера, мисля, че от Монополи си взеха ето тази гривничка за 4 евро, която много ми харесва. А общо с цялата тази покупка струва 6 евро. Така че много се радвам и на цените, и на подаръците. Така че сега се качвам на колата и потегляме към поредното красиво сърце. Пътя до Матера беше дълъг около час и половина, но със сигурност си заслужаваше. Гледките в градчето бяха неописуеми. Нямаше как и да пропуснем сладоледа. Една от забележителностите, които посетихме, беше пещера, в която преди са живеели хора. След разходката се настанихме в ресторант с доста учтив персонал и много вкусна храна. Посетихме и цистерна.
По пътя към колата също се насладихме на доста хубави гледки и поехме отново към Бари. Стигнахме в Бари и сега отиваме да хапнем по един сладолед, но преди това ще минем през бабите, които не успяхме да видим в сряда. Тези баби са точно тези, които умесват тестото за пастата на улицата, оформят я и я поставят да се суши. Така може да видим от първо лице как се приготвя пастата, която след това ядем в ресторантите. След приключението ни с пастата, нямаше как и да не хапнем по една мелба. Разходката ни продължи и бяхме свидетели на много красив пейзаж. След като стигнахме до крайбрежната улица, нямаше как да не се насладим и на морето. Стана късно и едва намерихме къде да ядем, понеже всичко беше пълно. След което се прибрахме и заредихме сили за ден 5. Здравейте, приятели, и добре дошли в петия ден. В момента си оправяме багажа, отиваме да го оставим в колата и отново отиваме да обикаляме Бари. Отново закусвахме вкусотии. Разходката ни беше очарователна и беше доста хубава, така че въобще не ми се искаше днес да си тръгваме от Бари, но за съжаление се налагаше. Сред огромната тълпа от хора, най-сетне успяхме да се доберем до ресторанта, където да обядваме. След хубавата храна трябваше да си вземем и с Богом с Бари, защото стана време да си тръгваме. Полета мина благополучно, въпреки че закъсня 1 час и половина, а тези 5 дни бяха едни от най-вълшебните в живота ми.